Bob. Кого търсите? Видях го аз. Да не мисли, че не съм го видял. Но той е болен, дойде за лекарства. И с кафе ли го лекувате? Или му гледате на кафе? Вие гледачка ли сте? Гледачка е. Дойдох да ми каже къде са се изпокрили дивите зайци. Всичко на този свят трябва да се знае. Тревата на тая ливада, ако кажат. Ще я преброим. Тревичка по тревичка. Ще я групираме, ще я сортираме, ще я класифицираме. Ако се наложи. Но да не забравяме, че ни предстои още доста работа. Ето тази ливада там. И тази ливада. И това цвекло. И цвеклото. Нали? Да. Моля ви се, другаря Сенов. И какво сте наредили тук? Нищо не. Това страшна работа, знаеш. Гледай сега, всичко... И то като на банкет. Нямаше нужда, знае. Ами какво, да бяхме покапнани. Айде, заповядайте. Айде. Там. Какво? Там. А, не тия формалности, знаеш. Моля ви се, другари, сядай. Айде, другари, сядай. Айде да сега тогава, другаря все едно. Ето. Я опитайте. Я вземе това. Абе, остави с пакочеве, стиги с пакочеве. Благодаря. Специално за вас. Стига. Че то само ракияно време, бе. Колко си? Да, вземи. Дай остигам с това. Здрешам. Я опитайте от това жълто пите, другаря все едно. Тайна съм. Който пие? Не остарява се, успокаява, разведрява, млад си заминава. Юбре, величко, как ги нидиш като шпикер от точката? Другаря съм. Не. Аз не. Моля, малко, другаря съм. Абе, много малко. Оф, то... Много е хубава ракета, другаря съм. Бабачка. Не, като от Винпром. Заповядай. За ваше здраве. И за това. Добре, пива ли? Пие. На твое здраве. Ако обичаш, подай малко. Главно, че. Почваш да ми харесваш. Много е хубава ракетата за това. Че влезе в крак той. Ама отначало, като... Всеки новак се дърпа. Като ти в казармата ще му дори е къл. Жените... Жените... Ане, здравей, дядо Стойчо! Ще ти дам краставица. Добре, сено, заповядай. Бабанката! Ане, здравей, дядо Стойчо! Ще ти дам краставица. Колега Филимов, моля ви. Какво е човекът, приятели? Човекът е храсталак. И никой не знае от кой храсталак ще изкочи заек. Добре казано. То само ти знаеш. Дайте стига, усвете сега. Дайте за моля на накрая. Хайма сам, дай. Дайте го, вярва се. Тихо, другари, тихо. Има думата другари Асенов. Да се готви другари Трифонов. Трудно е да се говориш така. Тихо, другари, моля ви се. Тихо. Но ще имаш ли няма? Стиво! Тихо. Другари,
Има неща, за които... които трудно се подават. Истина си. Които усещат. Само тук, вътре. Понеже... Тая югла, тая югла. Те не се знае. Хубав край. Хубави хора. Другари, аз не съм ви казал още. Обаче, на времето, аз тук... Но това са ергенски работи. От ергенско време. Коя мома беше? Коя беше? Коя? И мълчиш до сега? Хубава мома беше. Хубава. А, югла от край време са слаби с хубави жени. За разлика от мъжете. Хубав край. Хубави хора. Кажи бе, другаря си, но все пак любопитно е. Минали времена. Минало за минало, другаря шудител. А, учител. А. Учител. Луканка има ли? А, добре. Бай, Георги! На здраве, на здраве! Хайде, на здраве! Случва се! На здраве! Хайде, жалко! Е, са ръка! Слушайте, бе! Дивече е насално богатство! Както писа пресата, това е живото злато на нашата земя. Станчо! Ние трябва да знаем запасите! Какво разполагаме? Няма работа! Ти ще няма да направим, да си ходим! Какво да направим, направим? Това са грешни пари, бе, бай, Георги. Да не се мили, тали, бе. Ама за какво ги мъкнем? Какво мъкнем тия мрежи? Дай, бе, ще не платим, бе. Всичко ще бъде платено! Абе, позва трудовака, малко ли ви ще? Абе, ти, бе, защо не може да си съвземе нашето стопанство? Ти касата на стопанство е като едрите тръни в тая мрежа. Аз нищо не може. Вие шизовител ли бяхте? Не, начален учител. Ти не ставиш, ги начален много страх ще станат ясни. Ей, че тази пак за много да приказваш, ей. Слушай, слушай, приказва той, ама защото му е широко около врата. Ама ветеринарите са кът. Какво ти се да приказваме? Кой си ни ликува добитъка, ако ги прогоним, а? Аз сега като събера всички там от преборяването, аз ще издам труд. Само че машинка няма. Много това се, дай едно парче. Има една чудесна машинка. Съвет има, бе, съвет има. Значи он ни казва, много вика ти трака кал. А другия вика, какво ли чу? Абе, много вика ти трака кал. Пак ги чуй. Много вика ти трака кал. Ама коня му казва, не те чу, много ми трака кал. Хубави хора! Хубав край! Хубави хора! Хубави хора! Хубави хора! Хубави хора! Хубави хора! Имам толкова дами събрани! Толкова дами! Екстази! Екстази!
чема.